Здравейте! Днес ще ви покажа една интересна техника за омбре устни само с два цвята червило. В предишното видео ви показах как да си направите този грим в синьо с много блясък за новогодишната нощ. А днес ще ви покажа как да допълните визията с интересни омбре устни. Тъй като не знам къде ми е четката за червило, ще използвам четка за сенки, но естествено това няма никакъв проблем. Първо започвам с нанасенето на по-тъмния цвят. Започвам с четката, като просто си взимам малко от червилото и започвам да очертавам устните. Ако използвате по-тъмни цветове, добре е да бъдете малко по-прецизни, отколкото съм аз в момента. И след това с опакото на четката нанасям по-светлия цвят. Като почвам от ъгълчетата навътре. И вече в центъра може да се използвате самото червило. Това кара устните да изглеждат и много по-големи и е съвсем лесно, защото просто ви трябва два нюанса от един цвят червило. Прави се много лесно и много бързо. Надявам се, моя кратък съвет за омбре устни да ви е бил интересен и не пропускате да видите как да си направите този грим в синьо. Ще се видим в следващото видео. Чао!